Тя е шпионин. Предател, който коварно се е промъкнал между нас. Господарю. Господарю. Бях ти казала, че си нищо. Вече си там, където трябва. В краката ми. Пропаднах заради любовта. Колко тъжно. Любовта ми е такава, че ще докаже невинността ми на господаря. След толкова лъжи. За каква невинност говориш? Вече никой не може да те спаси. Защото тази нощ се промени не само твоята съдба, но и тази на всичките ми врагове. Ваша светлост. Ибрахим? Ваша светлост, простете ми. Кажи. Господарят нареди веднага да дойдете. Проблем ли има? Нищо не знам, паша. Господарю. Фирузе. Знаеш ли нещо за нея? Да, разбира се. Имам сведения за всеки, който влиза в тази стая. Тогава ми кажи, коя е тя? Господарю, простете. Коя е тази жена, Ибрахим? Как е влязла в двореца ми? На път за столицата Хазър Хайредин паша я е взел на кораба си и е предал в двореца с другите пленници. Родена е в град Рей, от асирийски произход. Това го знам и аз. Откъде си сигурен, че е така? Откъде знаеш, че не е член на друго семейство? На династията, например. Как е възможно? И аз търся отговор на този въпрос, Ибрахим. Как е възможно в моя харем, в моята стая да влиза член на сафевидската династия? Невъзможно е, не мога да повярвам. Тя не го отрече. Явно това е истината. Веднага разбери коя е тази жена. Какви са намеренията й. Искам да знам какво е направила, какво ни е причинила, откакто е тук. Незабавно. Паша. Най-сетне дойдохте. Коя си ти? Разбрах, че си от семейството на Тахмасп. Така ли? Говори! Явно са те изпратили да шпионираш. Кажи кой ти помага и как се свързва с теб.
Всичко ще обясня. Слушам те. Но не на вас. Ще го кажа само на господаря. Няма да разговарям с никой друг. Защото само той ще ме разбере. Само той ще ме изслуша. Невъзможно е. Вече никога няма да видиш господаря. Тогава ме убийте. Ще отнеса тайните си в гроба. Какво става? Нищо не разбрах. Свързано е с Фирузе Хатун. Всички еги са в нейната стая. Хюрем Султан я е хвърлила в тъмницата. Замълчете. Какво сте се разприказвали пак? Сюмбюлага, наистина ли е била шпионка? Наистина е така. Разказвала е на враговете ни всичко, което се случва в харема. Кай, какъв ужас! Така е, истински ужас. След като ти я пазеше и закрилеше толкова време, значи и ти участваш в заговора. Не е така. Не е вярно. Принцесо... Мали! Хвъркна ти главата. Мили Боже! Добре дошли, принцесо. Наистина е важно. Какво става, Хюрем? Пак ли е някаква игра? На ваше място и аз бих се притеснила. Като си помисля колко подкрепяхте тази жена, положението никак не е добро. Какво значи това? Вие със собствените си ръце вкарахте тази змия в пазвата на господаря. Това значи, принцесо, че застрашихте бъдещето на династията в името на това да ме отстраните от тук. Ако се окаже, че зад тази работа пак стоиш ти, Хюрем, да знаеш, че този път скъпо ще си платиш. Принцесо, в случай, че няма връзка с мен, тогава кой ще плати за това? Господарю, както пожелахте, разпитах Фирузе Хатун, но тя не говори. Щяла да обясни само на вас. Тя къде е? Беше в затвора, но я доведох тук. Чака пред вратата. Явно има обяснение. Изчакай навън, Ибрахим. Добре ли я претърсихте? Да, паша. Господарю. Казаха, че ще ми разкажеш всичко. Тогава започни от името си. И името ми, както и чувствата ми, са истински. Аз съм Фирузе Бегюм,
принцеса от династията на Сафевидите. Моят баща е брат на бащата на Шах Тахмасп. Невъзможно е да бъда шпионин при това положение, защото никой владетел не би одобрил това за жена от своето семейство. Тогава с каква цел си дошла тук? И преди ви го казах. Тук ме доведе съдбата. Шах Тахмасп и баща ми Саид Ибрахим бяха в лоши отношения. Баща ми бе смятан за заплаха за трона. Една нощ баща ми ни събуди. Майка ми, братята ми, много хора от нашето семейство, всички избягахме. Тахмасп беше по петите ни. Пътувахме дни наред. След това се качихме на един кораб. Много скоро ни заловиха. Потопиха кораба. Всички се гинаха. А пък аз, когато отворих очи, се оказах на кораба на Барбароса. Ибрахим. Принцесо, защо си дошла посред нощ? Не е възможно Фирузе да ни е лъгала толкова години. Не е ли така? Това е някаква игра на Хюрем. За съжаление не е. Всичко, което се говори за Фирузе, е абсолютно вярно. Не е възможно. Та тя от години е в харема. Колко нощи е оставала насаме с господаря? Ако беше шпионин, нямаше ли да се разбере до сега? Зависи с каква цел е дошла. Или ни е достигнала смелост, или задачата е била само да дава сведения. Какво направих, Ибрахим? Със собствените си ръце. Няма как да си знаела. Може би, когато се е влюбила в господаря, се е отказала от задачата си. Каквато и да е истината, ще изгуби главата си. Лично аз ще я отсека. Нямах друг избор. Ако бяха разбрали коя съм, щяха да ме предадат на династията. Или щяха да ме използват срещу нея. Затова се скрих, като казах, че съм християнка. След това бях принудена да мълча заради любовта си. Иначе щях да те изгубя. Знам какви са правилата. Забранено е на мюсюлманките да влизат в харема като наложници. Трябва единствено да сключат брак. Как можех да обясня всичко това, когато съм мюсюлманка и принадлежа на вражеска династия? Ти ме излъга, Фирузе. Многократно си ме лъгала и то гледайки ме в очите. А сега очакваш да повярвам на думите ти? Нека моят Бог, Създателят на небето и земята, ми бъде свидетел, че това е истината. Ако сърцето ми не беше изпълнено с любов към теб, щях да застана пред теб и щях да ти разкажа. Щях да поискам помощ. Но се изплаших. Страхувах се, че ще те изгубя. Ти ме попита коя съм. Аз съм една несретница, обезсилена от любовта си към един велик султан.
До днес винаги съм приемала съдбата си. Никога не съм и се противопоставила. Тя ме подхвърляше насам-натам, като листо на вятъра. Накрая ме доведе при теб. Целувах дрехата ти. Бях щастлива в твоя рай. Никога не бих се бунтувала срещу съдбата си, която ме доведе в твоите милостиви, любвеобилни ръце. Ще приема всичко, което кажеш, което наредиш. Ако искаш, още тук ми вземи живота. Аз съм в твоите ръце. Аги. Господарят нареди да я хвърлим в затвора. Много жалко. Доверих ти се. Повярвах ти. Но Хюрем се оказа права. Ти си се промъкнала като змия между нас. Принцесо, Замълчи. Отведете я. Да си получи заслуженото. Влез. Султанки? Ела, Фатма. Сюлейман. Хубавото ми внуче. Как е със здравето? Слава Богу, добре. Има апетит, лекарите са доволни. Само нощем е малко неспокоен. И Мустафа беше такъв. Всъщност още е вироглав. Когато си науми нещо, непременно го прави. Какво се е случило? Онази Елена. Превзела е мислите на сина ми. Мустафа е дал указания на Фидан да започне сватбени приготовления. Как така? Знаеш колко е съвестен. Сигурно му е жал за жената и не иска да я отпрати от двореца. Но този брак няма да е щастлив. Вие ще го позволите ли? Такова е желанието на принца. Какво мога да направя? И без това не ме слуша. Няма какво повече да направя. Принце, знаете какво мисли господарят относно женитбата? При това положение
Ви препоръчвам да обмислите отново решението си. По-късно ще напиша писмо и ще обясня всичко на господаря. Простете, но за това няма обяснение. Ако знаех, че нещата ще стигнат до тук, щях да се намеси още в началото. Отпратете тази жена. Не мога да изхвърля Елена. Забрави за такова нещо. Можем да й дадем една хубава къща. Ще посрещаме всичките й нощи. А пък вие ще я посещавате в удобно за вас време. Не мисли за този проблем. Аз ще направя каквото трябва. По-скоро ми кажи къде е Аба сега. Защо още не сте го открили? Пуснете ме! Пуснете ме! Виж само как се смее. И явно е доволна. Ще се омъжва за принца. Как може да не е доволна? Защо не ми каза по-рано? Каква полза щеше да има? Принцът вече е взел решение. Какво ще правя, Фидан? Ако бях на твое място, бих се отървала от жената час по-скоро. Да, но аз вече имам дете. Трябва да мисля за него. Не мога да го направя. Няма да изложа на опасност себе си и детето си. Имаш право. Но когато тя се омъжи, скоро ще му роди дете. Тогава какво ще правиш? Тя и без това държи принца в ръцете си. Няма да се очуди, ако скоро той се отърве от теб. Султанки. Ела, Фидан Хатун. Какво стана? Фатма дойде ли при теб? Точно както казахте. Веднага дойде при мен. Да я бяхте видели? Беше много притеснена. Готова е да направи каквото й кажем. Хубаво. Обаче не забравяй, че каквото и да стане, тази работа трябва да се свързва единствено с Фатма. Мустафа не трябва нито за миг да се усъмни в мен. Не се тревожете, господарки. Всичко ще стане, както наредихте. Значи си толкова гневен, че дори си тръгнал да ме убиваш? Така ли? Никой не може да ме унижава. Няма значение дали е принц или дори великият султан. Кой се интересува от твоето съществуване? Да не си мислеше, че ще избягаш от меча ми? Заради теб брат ми за малко да умре. И вие няма да живеете вечно. Някой ден всички ще умрете.
Фирузе е отново в затвора. Не разбирам какво още чакат. Ибрахим паша я проучва. Няма да я екзекутират преди да съберат сведения за нея. Както и да е. По въпроса за назначението ти, Хатидже Султан лично е разговаряла с господаря. Поводът е бил Нигяр. Както виждаш, длъжен си да заминеш. Нищо не може да се направи. Както сметнете за добре. Рюстем ага. Заточението няма да продължи вечно. Давам ти дума. Ще се върнеш тук още по-силен. Колко време имаш? Пашата ми даде 1 месец. Хубаво. Първо да се отървем от Фирузе, после ще дойде ред и на Ибрахим паша. Господарю, желая ви добро утро. И на теб, ела. Успя ли да научиш нещо? Лично разговарях с няколко души, които добре познават Техмасп и семейството му. Жената казва истината. Името й е Фирузе Бегюм. Баща й е шейх Саид Ибрахим, чичо на Техмасп. Заемал е важни длъжности в държавното управление. Доста близки с брата на Техмасп, сам Мирза. Искал да го възкачи на трона. При това положение се стигнало до дуел. Шейх Саид е бил принуден да бяга с цялото си семейство. Въпреки това са били убити, като са потопили корабите им. Мислят, че и Фирузе е загинала. В такъв случай тя не е шпионин. Не. Очевидно е мълчала, защото се е страхувала да не бъде предадена на персите, тъй като е очаквала смърт. Какво искате да направя, господарю? Стани, жено, да вървим. Ще ме убиете ли? Майко, дойдох да видя Джихангир, но бяхте излезли. Разходих се из градината. Случило ли се нещо? Чух за Фирузе. Умът ми не го побира. Какви тайни е криела тази жена? Не ми се говори за тази нещастница, Михримах. Отведете я. Султанки е. Какво става, Афифе Хатун? Тази жена какво прави тук? Защо сте я освободили? Заповед на господаря. Нареди да заведем Фирузе Хатун в стаята на фаворитките. Влез. Господарю, дойде Хюрем Султан. Да влезе. Сюлейман? Кажи, Хюрем. Само, че побързай, защото имам много работа. Какво означава това?
Как така Фирузе се върна отново в стаята си? Аз така реших. Доказа се, че жената не е шпионин. Моля, нима ще продължи живота си, сякаш нищо не се е случило? Още не съм решил нищо относно бъдещето й. Сюлейман. Тя е мюсюлманка. Не е редно да остава в харема. Какво ще правиш? Нима ще сключиш брак, за да остане в харема? Когато взема решение, и ти ще научиш както всички останали. Това решение няма да промени само нейния живот, Сюлейман, но и нашия. Моля те, в никакъв случай не го забрави. Фатма Хатун? Готова ли си? Всичко ще приключи тази нощ. Ако се разбере, че съм аз. Какво ще правя? Принцът ще ме убие. А пък и Махидевран Султан какво ще каже? Всичко съм уредила. Гюлизар ще ти помогне. Много лесно ще решим този проблем. Елена ще дойде тук, за да се опита да убие принц Сюлейман. А ти просто ще спасиш живота на детето си. Аз ще свидетелствам за това. Не се тревожи. И Махидевран Султан ще остане доволна от развръзката. Защото и тя не желае да има сватба. Така е, но... Ти си знаеш. Аз само се опитвам да ти помогна. Тръгвай, Гюлизар. Добре. Ще го направя. Коя си ти? Какво искаш? Изпращаме Махидевран Султан. Вика ви. По това време? Защо ме вика? Откъде да знам? Каза веднага да дойде. Султанката ви очаква тук. Но това не е стаята на султанката. Защо сме тук? Султанката е поискала да ви види тук. Хайде, влизайте. Пусни ме! Ти!
Помогнете ми! Няма да излезеш от тук. Никой не може да те чуе. Не се съпротивлявай! Опомни се, жено! Пусни ме! Пусни ме! Пусни ме! Диана, не дей! Спри! Не го прави! Ти остани с принца. Пусни ме! Да не си полудяла! Остави я! Тя е майка на принц! Остави я! Какво става тук? Господарке, тя се опита да убие любимката на принц Мустафа. Аз си попречих. Значи така. Фатма. Не, султанки. Елена беше влязла тайно в стаята ми. Ако не се бях събудила, щеше да убие детето ми. Докато защитавах детето си, тази дойде. Рожбата ми остана сама. Фидан. Изпратих калфите. Те ще се погрижат. Елена те не падна, така ли? Лъже, господарке. Аз я видях. Заложили са капан на Елена. Добре, Диана. Пусни я. Аз ще направя необходимото. Както желаете. Може да си вървиш. Само, че никой не трябва да научава за тази случка. Разбрали ме? Както наредите, султанке. Султанки, кълна се, нямам никаква вина. Елена сама влезе в стаята ми. Замълчи. Сякаш не те познавам. Върви си в стаята и се погрижи за детето си. Ако кажеш нещо на някого, ще си изпатиш. Простете ми, султанки. Не знам откъде се появи Диана. Провали всичко. Бях ви казала, тази жена е луда. Нека да я изгоним. Жената е изпълнила дълга си. Де да бяхте толкова способни и вие? Султанки. Казвай, Сюмбюл, какво става? Господарят решил ли е? Султанки. Преди малко Фирузе Хатун излезе от стаята си. По думите на Афифе Хатун, господарят я повикал. Предполагам, че е взел решение за съдбата й. Най-сетне. Султанки. Явно жената не е шпионин. При това положение единственото условие да остане в харема е брак. Ами ако господарят се ожени, какво ще правим? Султанки.
На зло излез. Джихангир ще остане с мен. Господарю. Ела, Фирузе, приближи се. Вече научих всичко, каквото трябваше да знам за теб. В такъв случай си разбрал, че всичко, което казах, е истина. Затова нямам никакво колебание относно взетото от мен решение. Сюлейман. Каквото и да си решил. До последния ми дъх. Сърцето ми ще бие за теб. Ако искаш, ще остана. Ако искаш, ще си замина. Ако поискаш, ще умра. Султанки. Назла. Бях при господаря. Взел е решение относно Фирузе Хатун. Трябва да ви го съобщя. Кажи. Решил е да я отпрати от харема. В двореца на персите ли ще я изпрати? Не, султанки. Не мога да предам на враговете си някого, който
е потърсил убежище при мен. Затова ще се настаниш в една ловна хижа в Амасия. Всичко ще ти бъде осигурено до края на живота ти. Амасия ли? Къде е това? Далече ли е? Ти ще дойдеш ли? Ще мога ли да те виждам? Виждаме се за последен път. Повече никога няма да те видя.